В момента настроението наистина в нашия отбор е като за матч, който, за реванш, който трябва да изиграем. Не си правиме прекалено оптимистични илюзии, но нас по-скоро ни интересува начина, по който ще играем, начина, по който ще стоиме на игрището, дали ще успеем да си изпълним задачите, или най-вече да се стараем да изпълним задачите и да те са свързани с това по най-добрия начин, или за нас да успеем да затрудним отбора на екзешиваши. Пак казвам, че тези матчове с световния шампион Кубен трябва да ни послужат на нас така като една база, към която ние да се опитаме да се залепим, едно ниво на игра, към което ние да се стараеме да се доближаваме. Определено тези матчове са голям плюс за нас, не само за нашия клуб, а въобще за българския волейбол, ако мога така да ги назова нещата, ако имам по-скоро това право така да ги кажа. Ние трябва, как казах и на момичета, по най-добрия начин и по най-така общо казано да си извлечем максимално добри изводи, което ще ни помогне за следващите етапи в евротурнирите.